пиле мамино? Не него мене. Мене! Мене. Мене! Пиле мамино! Молим. Мама! Pile mamino. Хей, как хубаво да си гледам телевизия! Най-седне! Най-интересната телевизия на света. Какво правиш, бе, бабенце? Ама, бабе, аз си гледам телевизия току-що, защото ми... National Geographic, нали така? Май наистина гледаш телевизия. Обаче утре трябва да се подготвиш за училище, че ще ставаш рано. Как ще приготвя училище, да? Сега отивам да приготвям тая раница, бе, човек! И сега и тая чакта. Сега какво ще правя вече за утре? По-скоро трябва да включам вече телевизията за тока. И сега не го включа хубаво. Ето го. Най-накрая ще си подхода малко. 7:30 часа. О, Дари! Какво става, човече? Само ти танцуваш някъде, Вики. Вики, аз имам мониторче, клавиатура, мишка и компютър.